Общинско радио Велико Търново. Имате думата. Очакваме вашите въпроси, проблеми и мнения на телефон 062 6205 19 или на Фейсбук страницата ни Общинско радио Велико Търново. В случаите на домашно насилие много рядко насилникът осъзнава грешката си и решава да се промени, а по-често жертвата е тази, която търси изход от ситуацията. В това е категоричен психологът Калоян Божанов, който именно поради тази причина решава да създаде късометражен филм с сценарий, показващ как насилникът може да бъде излекуван. Поводът за създаването на филма са зачестилите случаи на домашно насилие у нас и последвалите протести, а повече чуйте от психолога Калоян Божанов. Идеята се роди, тъй като в моето семейство е имало, в миналото, в моето детство е имало подобни ситуации. Едно от нещата, което аз не само като психотерапевт, и като актьор, тъй като от последните 3-4 години се занимавам с актьорско майсторство, си изясних за себе си, че искам да правя изкуство, което да има смисъл. Тогава минавах през един мой личен период по време на моята лична терапия и реално това като ситуация в България тогава с протестите някак си провокира още по-силно да го направя и да го напишем като сценарий, тъй като наистина темата, за съжаление, мълчи се много за нея, не се говори толкова, макар че все повече случаи излизат в България, но за съжаление има много страх, много срам хората, които са потърпевши, да говорят за това. И исках по някакъв начин, чрез това, което ние направихме, да провокирам хората, които го гледат, да намерят сили, да направят промяната, защото всеки, който е преживял нещо подобно, знае какъв е ужасът, чисто емоционално и въобще като последици. Филма сме го направили по този начин, че той показва живота на един мъж, който е станал потърпевш на домашно насилие в неговото детство и в неговото семейство той до някаква степен го пресъздава под формата на емоционално такова насилие, но в един момент толкова силно обича своето семейство, че решава да потърси помощ при специалист, когато започва да работи с психолог, психотерапевт, за да може да си помогне, да започне да говори за тези неща, тъй като в една от сцените съпругата му казва точно това: защо не говориш с мен? И той, тръгвайки по този път, реално успява, защото филма е с хепи енд, той успява да пребори всички тези демони, да се откъсне от този завет на неговия баща от миналото и да направи тази промяна, за да може да запази своето семейство и детето му да не живее в същата среда, в която той всъщност е израснал. Историята е много докосваща, защото във филма майката е починала много рано по време на неговото детство. Този завет лесно ли се прекрачва от вашия опит? Хората, които по един или друг начин са станали насилници, успяват ли да преборят това у себе си или по-скоро жертвите са тези, които успяват да избягат? За съжаление е доста по-трудно при хората, които са получили такъв модел и които реално са насилници, да направят тази стъпка на промяна. Наистина, за голямо съжаление е така. По-скоро наистина жертвите са тези, които успяват да се откопчат по един или друг начин, чрез помощ от близки приятели или чрез друга подкрепа, и реално те успяват да променят този модел, защото много често те също са били в нещо подобно в своето семейство като преживяване, когато са били деца, и след това повтарят тази съдба един вид, когато попаднат в подобни взаимоотношения. Но именно заради това се опитахме да направим историята по този начин, от гледната точка на мъжа, който всъщност не е приел изцяло модела на насилието и успява да отиде да признае тези неща като проблеми пред терапевта, за да може да намери сили в себе си и да промени това. Вярвам, че все повече хора, които са в подобна ситуация, ще могат да го направят, и именно заради това искахме да го покажем по този начин. Филма може да го видят в моят канал в YouTube Калоян Божанов. Там напълно свободно ние сме го качили безплатно, може да се гледа, и сме сложили контакти към няколко неправителствени организации, които помагат на жени, които са потърпевши от домашно насилие, на жени, мъже и деца, но по-голям процент знаем, че повече са жените. Филмът се казва Заветът и The Legacy, така могат да го намерят в YouTube. Дали сме готови да тръгнем по този път към осъзнаване на проблема или по-скоро имаме още да учим? Честно, откровено да ви кажа, аз съм много щастлив за тези протести, които се случиха преди няколко години в България, които за първи път от години насам виждах толкова българите да бъдат обединени. Това за мен като специалист беше много хубава зелена лампа, че обществото започва да се събужда от ролята на жертва. Защото ролята на жертва
повечето хора не знаят в България, но тя е свързана с една много дълбоко потисната агресия, много дълбоко потиснат гняв, който всъщност в естеството си гнева има своята здравословна конотация, но за съжаление България по време на робството и какво ли още не, толкова е свикнала да бъде в потисническата позиция и в този потиснат гняв, че именно заради това толкова години наред сме оставали в ролята на жертва. Но когато това се случи с протестите преди няколко години, за мен беше голям показател, че хората започват да размразяват тази агресия в себе си, която всъщност здравословната агресия е равна на живот, на движение, на действие, на онова, което на нас не ни харесва, ние да имаме енергията, горивото да кажем не, да кажем стоп, да кажем стига. И виждам, че това все повече започва да се случва, което все повече ме радва, а го виждам и в своята практика като психотерапевт. И все повече клиенти работят именно с тази тема, за да могат да разбият тази роля на жертва в живота си. Чухте Калоян Божанов с подробности за късометражния филм "Заветът", посветен на домашното насилие. Имате думата. Очакваме вашите въпроси, проблеми и мнения на телефон 062 6205 19 или на Фейсбук страницата ни Общинско радио Велико Търново.